Окей, здравейте. Сега ще направим едно видеоклипче. Тук имаме една примерна схема. Ще създам страница от тип Panel Layout. Има абсолютно празна страница. Вариантите са няколко в този момент. Мога да поставя устройство, което всъщност е монтажна плоча. Аз съм в момента с демо база данни. Точно така тук трябва да дойде. Housing General. Така. Graphical Macro Assigned to the part. Да. Но аз ще използвам размерите само. Окей. Казвам окей. Сега, както виждате, излизаме от размерите. Това е нормално. Трябва да се използва мащаб. 3 към 1. Всъщност това го обръща. 1 към 3 ще го направим мащаба. Окей. Само трябва да преместя елемента. Добре. Всичко изглежда окей. Сега, върху този монтажна плоча трябва да почнат да се поставят устройства, естествено, Parts Devices. Ще използваме навигатор. Има такъв навигатор. Drag and Drop. И могат да се поставят елементите. Сега това, което трябва да се направи, може би видяхте в базата данни устройства. Тук имаше шини. Къде отидоха? Mounting Rails ето тук. Да, но тези елементи са само за 3D частта на F1, така че те не важат в случая. В този случай за изобразяване на деншини, както преди, се използва правоъгълник, примерно. Може да си го направите на символ макро и да си го използвате всеки път с малко по-приятно форматиране. Може да стане почти като деншина. Казвам почти. Така. Окей. За тук. Почти прилича. Добре, от така да навигатора с устройства, просто изтеглям елемента и го поставям върху вече посочената шина. С табулация може да сменяте различни точки на прихващане на елемента. Както виждате, това са 3 основни точки в момента, които F1 прихваща автоматично с табулация. Така, сега друга опция. Place on Mounting Rail. Тогава само избирам и мога да цъкна. Проблем при този тип поставяне е, че предварително трябва да сте задали на макросите къде да има точката на поставяне, защото винаги от нея започва поставянето. Идеята е, че трябва да е по средата, както беше ето на този елемент, всъщност на който няма макрос, а просто едно графично. Само размерите са показани и затова така стана. Ето, Drag and Drop. Вие виждате, че автоматично го закрепва точно по средата и мишката ми е закрепена точно по средата на този елемент. Окей, готово. Тези елементи подлежат на форматиране. Можете да дойдете в дисплей и да коригирате информацията. Автоматично се осъществява номерирането на номерата по легенда. Вследствие може да направите един доклад. Enclosure, legend. Естествено, ако кажете Manual Selection, няма проблем. Page, output формат. Form does not exist. Да, такива работи се случват. Когато човек си играе с
вкладите. Така, нов Enclosure Legend Manual Selection, ако имам повече от една монтажна плоча, мога да избера. Окей. Не искам на страница обаче. Manual Placement искам също. Така, окей. Естествено, неправилна форма съм избрал. Пак лесно ще го смениме. Генерирай формата, ще я смениме. Enclosure Legend. Ето тази изглежда по-добре. Окей. Update. Така, естествено вие може да си я модифицирате. Това е начинът на работа с монтажни плочи. Ако използвате някаква различна от монтажната плоча, която в базата данни, винаги може да кажете Insert, Box Connection, Mounting Panel, да го изчертаете. Окей. Други опции, които са достъпни са опцията за заключено пространство. Примерно това е подходящо да се използва за местата, където ще минават кабелните канали, така че да не могат да се поставят там устройства върху плочата. Добре. Друго не се сещам, което би било така интересно. Само забележете, че се появява зелена отметка за елементите, които са поставени. Естествено, това, което аз бих ви препоръчал, е да направите един филтър, който постоянно държите активен, така че да ви премахва елементите, които вече са поставени. Това е възможно. Ако има още нещо, не се колебайте да пишете. Това е за сега. Чао и лека вечер!